казвам добре дошъл на Янаки Стоилов. Благодаря, добре. че приехте поканата. Разбира, ще поговорим за това, което става в БСП, на къде отива партията, но първо от актуалната политика да ви попитам. Минаха промените на вашия бивш съпартият Калфин. Бивши ваш кандидат дори за президент, ако не се лъжа. Кажете ми... Да, за второто със сигурност, за първото се замислих, но да не се връщаме към противоречивата политическа биография, тя се отнася за доста хора в тези години. Абсолютно. Това е вярно, така е, но все пак, за да го издоминирате за президент, трябва да е бил. Със сигурност ляв. Затова ви питам, леви ли са промените? Ако кое, кое е сигурно, вече е дискусионен въпрос. Дори когато говорим за политическия профил, ако отнесем това към да отнесем, предлаганите промене. да. Защото той е социален министр. Гласувахте всички против от БСП, но бяхте в доста голяма изолация. Всички други гласуваха за. Количеството. Далеч Мога не ви винаги кажа? Е критерий критерии, наистина. 117 депутати са за, 35 против, а 19 се въздържат. Явно, вие и атака, да речем, сте против. На да, патриотичния фронт се въздържаха. Да. Останалите парламентарни групи подкрепиха това, което напоследък обикновено се нарича пенсионна реформа. Ние сме навлезли Защо в периода на реформизма, защото според мен, когато предлагаш корекции в даден модел, това е твърде амбициозно да се нарече реформа. Реформа е преход от едно състояние към друго. А всъщност това е модела, въведен в основни линия още по време на управлението на дясното правителство, оглавявано от Иван Костов, с някои изменения настъпили в следващите години. В тези промени има някои, които могат да бъдат споделени и други, които трябва категорично да бъдат отхвърлени. Ще трябва да ми кажете кои са точно, защото той каза, да. че Калфин, че са продукт на широко съгласие, не на пазарлоци. Аз не отричам, че в а, Тристранния съвет, който включва правителството, работодателските организации и синдикатите, в обща линия е постигнато съгласие, което изразява компромис в този формат. Но а, според мен а, тази пенсионна система не отговаря главно на проблемите на работещите в България и на интересите на пенсионерите. И ще кажа да, главните е. аргументи за това. Как си представяте завишаването на възрастта едновременно и на изискването за трудов стаж? Трябва да достигне в следващите години тази възраст 65 години, след което даже се обещава, че тя автоматично ще се увеличава съобразно с нарастването на продължителността на живота, т.е. до тогава с този фактор няма да се съобразяваме. И второ. Изискване за трудов стаж при общата категория труд 40 години за мъжете и 37 за жените. Тоест, според мен, най-уязвимата група за тази реформа са сега работещите или търсещите работа, хората, които през годините на този преход в много случаи бяха безработни или работеха в сенчестата економика, т.е. дори когато са получавали възнаграждение върху него изцяло или отчасти не е, са изчисляване социални това осигуровки. Е така, но... И това означава, че е, много от тези хора в бъдеще им се обещава, че те още няма да получат право на пенсия за трудов стаж и възраст. Но за възраст ще получат на 65. Ще получат социална пенсия, да. Която най е най-малката. Която е най-малката. И разбира да се обещанието след доста години, че пенсиите ще се увеличат като обща маса, като съотношение между заплата и пенсия. Веднага ви питам за това. Чух, че с 40% ще нарасна след 20 години. Възоснова на какво са тези сметки? Ами, вижте, аз няма да обсъждам тези далечни хоризонти, тъй като последните години, в които трябва да завършат посочените промени, мисля, че бяха 2037 година. Това са числата, Сега, Аз мисля, че ние трябва да разсъждаваме какво <към> ще стане в следващите няколко години. И е, мисля, че АБСП предложи и редица альтернативни предложения, които без да носят гръмкото наименуване реформа, мисля, че отговарят в много по-голяма степен на интересите на хората. Две години възможност при недостиг на трудов и възраст за гъвкаво пенсиониране с съответното нали, намаление на коефициента, на процента в тяхното възнаграждение. Изискване още от следващата година максималния осигурителен доход да се равнява на 10 минимални заплати, което означава автоматично повишаване на приходите в бюджета на социалното осигуряване и възможност за нарастване на пенсиите. Също така, едно не голямо, според нас, поносимо увеличение с 1% на средствата за безработица и с 2% пункта на а, средствата за осигуряване. Е Т.е. Тези... увеличаване с по няколко стотин милиона на приходите. Възможно ли е това увеличение на няколко стотин милиона? Знаем какъв е ръстта на економиката. Застарява населението. Т.е. ще трябва да се пенсионираме е, по-късно. Е, Няма не, много работещи. Т.е. Е възможно а, първо по въпроса, който засегнах, защото вероятно ще се намарят печалбите на капитала. Той е а, с по-голям дял в а, от тези отчисления. И второто е, според мен, е, при точно демографската ситуация в България, високата безработица и сив сектор, трябва да се стимулира всяка година положен труд. Не само чрез увеличение на коефициента, което в по-голяма степен се предвижда в нашите предложения и в по-малка на правителството, но ние няма нужда да повишаваме в момента възрастта. Има а, държави, които вече мислят, а някъде и това се прилага, в които има изискване поне за 20 или 25 години трудов стаж, който е достатъчен за да се получи а, пенсия за а, полагания труд. Но тази пенсия, за да расте и да бъде достатъчна за хората, трябва да се стимулира нарастването на трудовия стаж, което ще кара хората постоянно да търсят работа и по този начин едновременно да се доближи Мислите, че пенсията ще има този ефект. до заплатата. Добре, този трябва... подход, ако резюмирам и приключим в ни по тази тема, е сбъркан, защото отново се наслагва а, сегашния подход едновременно да нарастват и, и възрастта, и стажа, вместо да се стимулира полагането на продължително време на труд, което да се отразява върху размера на пенсията. Чудесно, но защо не предложихте тези неща по време на кабинета Орешевски? Част от тях ги предложихме, една част от тях, разбира се, това бяха главно корективни мерки. За спиране на увеличаването на възрастта и стажа. За една година това Стали беше направено. се мисля, че за някои категории, както е спора с полицай, сега, трябва да бъде увеличен. А може да се увеличава, но като се направят тези диференциации. Затова и дебата продължава, включително в тези професионални общности, като ясно се разграничат длъжностите, в които не трябва да бъдат натоварване допълнително работещите и тези, в които това може да стане в определена степен. Асейна Демов от ДПС обаче подкрепи подлаганите промени. Да, напълно включител... полиберално. Една част от ДПС гласуваха за, други въздържали се, така че някои от тях са поддържали тези позиции във времето. Аз не искам да се спирам на тяхната позиция. Те обосновават. Аз говоря за левия поглед към промените в пенсионната система. Тогава искам да чуя е левия ви поглед към промените в здравеопазването. Това са двете големи сфери, които сега Там, според всички. мен, трябва да се скажем още по-категорично отрицателно. Защо? Ми, защото всъщност се предвиждат такива решения, които да оставят голяма част от българските граждани без здравна помощ. Самото разделене на пакетите на основен и задължителен създаването на условия да се изчаква получаването на необходимата медицинска помощ и особено предлаганите промени в закона за лечебните заведения. А се чудя, имате да, приват. се чуде как едно правителство, което и да е то, може да сложи потенциално на масата за продан болници, като се започне спешния... Пирогов. център Пирогов, мине се през университетските болници, всички окръжни болници, с изключение, оговорките там за спешни е, отделения. Кабинета като че ли даде назад, Бойко Борисов каза, че това не е на ред. Да, и а, мисля, че тук гражданите трябва да оценят нашата позиция и е много важно, защо е важно левицата да има силни позиции, тъй като още на председателския съвет в среда, в който участвам като заместник председател на събранието, поставих този въпрос, защото се очакваше правителството да предвижи въпросите за ръководството на БНБ, за пенсионния закон, за лечебните заведения и чувствителните въпроси за цените на електроенергията. Много категорично заявихме, че ние не можем да допуснем приватизация на а, болничните заведения. Добре, че тогава се реагира после в а, специалния въпрос, който председателя а, Миков а, постави към примера. и той потвърди публично, вече това, което беше заявено Смятът... преди това от министъра, че тази част от законопроекта за лечебните заведения, която ще предвижда приватизацията, изцяло ще отпадне. Надяваме се, това да бъде изпълнено. Защо смятате, че се получава това? Има ли разминаване между политиката на ГЕРБ и реформаторския блок? Очевидно, това е закон на Москов. Това е негова позиция, той е защити публично. Да, но тя е била подкрепена от цялото коалиционно правителство. Когато е влязал закона, когато предложено... е влязал в парламент. И е, оказва се, че ние трябва да бъдем е, тази сила, дори да е имало някакви колебания сред е, мнозинството, е, само е, ясните и категорични позиции mm -hmm. на БСП, мисля, че е можаха това. да повлияят, защото дали това е бил тактически път... компромис, дали е някакво различие по същество, аз не път желая път беше да Риткова тук, тя говореше и за клинищите пътеки, имат разминаване в тази политика, очевидно, може да някаква самоцелна, самостоятелна политика. Докато той е министър в правителството и правителството открепя такива стъпки, няма как това да е отговорно само на министъра. И ако съответно тези въпроси бъдат ревизирани, то тогава може да кажем, че правителството изцяло е отчело и се е съобразило, въпреки че здравният министр продължава да ни обещава, че сега той ще оттегли тези въпроси, за да се решат някои други, но ще му дойде скоро времето. Аз не виждам кой е този момент, в който ще дойде времето за разбиване на здравната система, защото в момента се поставят за решаване структурни проблеми в нея, а самата система има много функционални проблеми, много финансови проблеми, от гледна точка на рационализацията на целият процес по определене на диагнозите и на лечението. Т.е. лечението на здравната система трябва да бъде в съвсем различна посока, като се защите главно публичното здравеопазване, там, където участват частни структури, те трябва да бъдат поставени в същите условия, за да им плаща здравната каса, защото иначе в България че, постоянно министър... се роят болници и се оказва, че трябва да се закрие общественото здравеопазване, за да се даде Т... път на частно. Това е факт, че при тези тежки условия и недостиг на финанси, частите болници е никнат като гъби. Значи има някаква Да, да но не може, когато разполагате грубо мислите, казано ли, с 100 лева, които за 15-ти на години са станали хиляда, и вие вместо да концентрирате здравните грижи, да ги разпределите по-равномерно в териториален план и според населението, постоянно да ги раздавате на все повече хора, които са се обявили за здравни бизнесмени и трябва да прибира част от тези пари. Смятате ли, че министр Москов лобира за интереса на частите вълници? И по същество така се оказва. Когато предлагаш продажба на държавните и всички други Какво да съществуват. Но нека да, видим, нека да видим как те ще определят тази здравна карта, защото тя трябва да сложи ред. Но за мен, докато ясно не се заяви, че всяко едно лечебно заведение, което ползва обществени средства, т.е. пари на здравната да каса на и на министерството, критери, трябва да отговаря на обществените критерии, да лекува основните заболявания и че няма да бърка допълнително в джоба на пациента, за да се вземе освен това, което му е платила касата, да вземе и това, което може да вземе от всеки един, който е стигнал до тази болница. Казвате ли, че частите болници не трябва да получават финансиране от каста? Казах обратното че ако получават финансиране от каста, не, да не трябва, да вземат никакви допълнителни Важи средства. Ли че обратното, че държавните и общинските болници трябва да лекуват средства, които хората са си платили като осигуровки, а за спешните случаи вече знаете правилото, трябва да лекуват всеки, който има нужда от тях. Още на тема от семец, само да, да не пропусна да ви попитам, минаха така наречените еднодневни трудови договори, също на Калфин. Как оценявате тази промяна в кодекса? Не оценяваме до голяма степен като регрес. Въпреки, че. Гласувахте против. Напомням, да, въпреки, че вие сте въпреки, против. Въпреки, че е, тя до известен степен може да осветли част от тези, които работят в земеделието и които работят без всякакви договори. До каква често. степен ще ги осветли? Но, а, според мен, първо това не трябва по никакъв начин да се нарича трудов договор. Това е един обикновен договор за наемане, който е по общите граждански правила. Няма пречка върху тези договори да се наричат. Той не се счита социалния... за трудов стаж, нали? Не... Той за трудов стаж не се смята, за да могат, както се обоснова, да, да не се губят помощ. социалните помощите, тъй като това са обикновено лица, които ползват и социално подпомагане. Но това поне би трябвало да бъде за период от някакъв краткосрочен, айде да не го наричаме а, срочен месечен. трудов договор, но поне да бъде за една седмица, за няколко дни, които гъвкаво работодателя може да използва. Иначе той взема, грубо казано, един ваучер, който после върху който предварително плаща социалното осигуряване. И това става, аз го нареках, господин по договор за един ден. Тоест, това може да упражнява твърде голям натиск върху заетите, защото единият ден може да има една норма, която той трябва да изпълни, тъй като това е по-скоро договор не за определено време, а за определена работа. И трябва да се поддържа едно равновесие, винаги между този, който найма и този, който работи. Така че този институт може да се използва, ако той беше направен, очитайки баланса Малко не само е за гъвкавост, но и за сигурност на труда, защото нека да направим анализ. Опита го има вече от други западни страни, където той се е прилагал и ефектите мухарха, са ясни. Да, казаха, че всъщност това не решава проблемите. А в България тези социални отрицателни ефекти вероятно ще са още по-големи поради особеностите на нашия ми, пейзаж. БСП как се а, готви за предстоящите избори. Нека да ви припомня, имаме данните от миналите и по-миналите местни избори. Нека да припомним на зрителите какви бяха резултатите а, на изборите. Първо, кметовете на БСП в момента. Вижте кои са кметовите днес на БСП. В, говорим за големите области градове. Видин, Ловеч, Перник, Разград, Сливен, Търговище и Шумен. Това са кметовете от 2011 избрани, които днес БСП има. А... Не, даже има по-малко в момента. По различни причини, кой е отпадна от тези? Еми, ясно, че е в Перник. Е, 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 И нали? заради да. Не, да, да. още преди това. Говоря политически. политически. за мен е под въпрос, какво означава кмета е, във виден, но така ли? Значи, Номинал... Това бяха резултатите Номинал... от 100 са това да. са резултати от 11%. Да. Сега вижте резултатите от 2007 година на местните избори, ГЕРБ тогава е 27%, БСП е 22%, това са двете големи сили. Разликата така да се каже, не е голяма. 5%. Местни избори вече следващата година, през 2011 от които видяхте кметовете в областите градове, ГЕРБ 38%, БСП 24%. Това са резултатите към момента. Какво очаквате сега на тези? Ще задържите ли тези позиции, поне 6 областни града, а, Важно е. В две направления а, могат да бъдат измервани нашите цели. А, едното, и преди всичко е БСП да увеличи подкрепата, която имаше на последните парламентарни избори. Мерин. Защото знаете, тази подкрепа тогава беше сведена до около половин милиона избиратели. ви е от всички парламентарни, до себе. Да, и за това независимо, че изборите са местни, и че участието в местни избори обикновено е малко по-низко, отколкото в парламентарни, Не сте поставили за цел. Ние да искаме чувствително да увеличим подкрепата. Като брой гласове. Като брой гласове. И това би трябвало да се отрази и като усилия да се запазят в общите линии позициите, които имаме в местната власт, като кметове на общини и като общински съветници, даже за съветници. Мислите да ли, е? ли, че ще загубите областните градове? Очаквате ли да запазите тези няколко поне? Ами, винаги е важно там, където разполагаш с подкрепа на хората и с местната власт да я запазиш. Това обаче може да стане и в някои други градове. Мислите? Но, но по-важно е да стане там, където вече БСП има определени позиции. Давам се сметка, че никак няма да бъде лесно. Защото Искал. на места това зависи, разбирате, от подкрепата на други партии в а, смесените райони. Зависи от това каква е оценката на управлявали един или повече мандати наши кмето. Те така, и вашите че... кметове са няколко мандати вече в тези градове. Редица от тях, не всички. Те но са на по 3, на по четири, така че те се изправят. Това, това винаги проблем. е допълнителен проблем. А, на... За разлика от тях, кметове на герб като Бургаза, които е плюс. Оценките са високи. Да, но те не са били ми, толкова дълго и там имаше много европейски и национални средства, които трябваше да улеснат тяхната работа. Съгласен съм. Но а, ми, като говорим за подготовката на БСП, искам да обърна внимание, че ние сме първата партия, която а, пое ясни ангажименти, които са формулирани на няколко страници с към, в 10 раздела. Да, с програмата, тази национална рамкова програма, но тя е и достатъчно конкретна за национална, ще видим, те за ще хората и общините. И не очакваме кандидатите, които БСП ще издига, ще подкрепа, на нейна на основа да разработят свои програми, да изразят публична подкрепа Това за нашата да политика. Това е, е в ход вече. Не ви да. е ли се струва, че партията ви олевява Позициите към Русия, позициите към категорично, тази гласуването на вашите евродепутати бяха единствените в ПЕС, до си спомням, които бяха против цялата група. Позицията ви за американските танкове в България. Вие сте стар радетел на ясен ляв профил на БСП. Участвали сте в една, не едно, две движения и течения, които са се борили за ясна лява партия. Не се ли опасявате, че губите избиратели? С тези действия? Да. Не, ако хората възприемат като последователни и искрени тези наши усилия, аз съм сигурен, че те са големия резерв за връщане на подкрепата. Про-руската политика, която водите в момента. Защото позицията ами, ви спрямо нека, Русия нека, са категорични. Нека да започна с това, че първо тази политика трябва да има своите вътрешни национални измерения. Защото е, ние правим не за пър, първи път усилия нашите документи да изразят такава позиция. Въпросът е обаче, че на практика хората искат да видят резултатите не само като нещо записано, а като действия. И сега точно в опозиция ние трябва достатъчно ясно не, да дадем доказателства. отивате ли там, където атака в момента? Не, не, не отивате ли в това място, от което а излязахте искате, преди искате, Понеже години. искате така да, да дадем и външно-политическите измерения да. на този процес, да обърна внимание, че БСП прави усилия да се формулира българска национална политика и да се отстояват национални позиции. Тоест, ако смятате... Най-малко са в разрез с Станишев и това, което ПЕС говори. Вижте, ПЕС е едно доста широко понятие, в което има да. много партии, в да. което има много компромиси, така че ние в ПЕС и в Европейския съюз трябва ясно да открояваме българската позиция. Това не значи, че ние нямаме допирни точки и общи позиции с нашите европейски партньори, но ако прокараме е, така една линия по източния фланг на НАТО, ще видим, че там има голямо разнообразие. В една група са прибалтийските държави и Полша. България е нещо доста различно. В коя друга група Турция, е? Турция, Турция е нещо трето. Говорим така... за Европейския съюз. Добре, за Европейския съюз. Само но Само България позиция... и позицията на, на, на вашата партия е такава. Не. Ако направите... Няма го в Полша, няма го в Балтийските републики. Да, но го има до някъде в Чехия, в Унгария. Словакия. В, Чехия в Словакия. Чехия и Словакия отказаха миналата година да приемат. Да, така че виждате, ние трябва да намерим своето собствено място и своята собствена девили, позиция. Девили така че нашата, оливяване. нашата позиция не, когато говорим за национални позиции, те не са просто леви или десни. Аз бих казал, че когато България започне да провежда своя национална политика и ние остро се нуждаем от такава национална външна политика, тогава ще има и по-голямо пространство да водим дискусията доколко лява и дясна да бъде политиката на партиите в България. Ако тя просто резонира външни интереси, ако тя просто казва, ами това се прие, нали, ние тук го прилагаме без да поставяме някакви наши изисквания и без да поставяме въпроси, тогава mm. няма и много разговор за лявото и дясното. Така че ако някой е провеждал политика, която е по-скоро на други го, не дейте да опреквате БСП, защото тя не е отишла просто на позицията на Русия или на атака, БСП иска да направи българската политика съобразно с интересите на мнозинството от хората като членове на Европейския съюз и НАТО и мисля, че е актуално тази линия... именно сега да се изработи какви да бъдат позициите на България в Европейския съюз и в НАТО, защото хората не разбират какво правиме точно ние в тези организации. В такъв случай а, тази политика, особено след промените в бюрото ви, което ви е ръководния орган на партията, взима ли превес? Освободихте доста хора. Няма знакови имена вече, които през годините ги асоциират. Тоест, дали взема превес левия курс и националните позиции на БСП? И левия курс, на казваме. Който... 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 Надявам, че... Надявам се, че това е процес, който наистина не е въпрос да отиде в някакви крайности, но да отстоява такива категорични позиции и като съдържани, и в формите на тяхното прилагане. И ако това наистина хората приемат, че е последователно действие и искрено поведение, това ни осигурява големи възможности. Единствения проблем е, че ние разполагаме с малко време до местните избори. Но надявам се, че <към> то ще яде определени резултати и че това ще яде допълнително увереност този курс да бъде продължен. Предстои да видим. Благодаря ви за това участие. Ние продължаваме напред, дами и господа. След малко ще имате обратната връзка, там където вие задавате мнението въпросите, по-късно Лиляна Павлова, по-късно е Гърция, разбира се, както и емигрантите. Една тема, за която мълчим. Всяк правим се, че 2 милиона българи не съществуват.